националния химн на Република България започна тържеството на учениците от 4 и 5 клас при основно училище Христо Смирненски в Ямбол, посветено на националния празник 3 март. На 3 март си припомняме за дългият път, по който са преминали дедите ни. В мрачните столетия на османският гнет, път осеян с дълга и упорита борба срещу турските поробители. 3 март е ден на национална гордост, защото свободата не е подарена, а извоювана. Децата доказаха, че познават историята българска и милеят за родината. Земя като една човешка длан, но по-голяма ти не си ми нужна. Щастлив съм аз, че твоята кръв е южна, че от Кремък твой стар Балкан. С почет посрещнаха знамето на априлското въстание, ушито от Трайна Поп-Георгиева. И говориха за събитията чрез стиховете на българските класици. Героите наши, като скали твърди, желязото срещат, железни гърди, и фърлят се с песни в свирепата сеч, като виждат харно, че умират веч. Учениците с много вълнение и хъс изпълниха одата Опълченците на Шипка. Спомня този ден бурен, шуми и препраща, славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и век на век. Учители и ученици аплодираха участниците в поетично-музикалната програма.